днешния епизод ще видите. Той излиза тук пред входа. Пред входа сваляш си панталоните. Правиш и разни... Чики-рики. Да. Но той си го прави на себе си. Той не е посегнал. Какво означава прави си на себе си? Но не си го прави под завивките, а на обществено място. Да разбирам ли, че го приемате за нормално? И защото има един друг от улицата и тъй като се съберат двамата и он го кара да прави глупости и той... И това се случва. Здравейте, скъпи мои. Добре дошли в залата на Съдебен спор. Как сте? Панталони горе и закупчани, нали? Да. Добре. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Гледате единственото юридическо реалити в родният ефир. Аз съм Нана Гладуиш, а това е пристав Галин Найденов. Здравейте. Здравейте. Как сте, господин Найденов? Чудесно, надявам се и вие добре. И аз съм добре. Птичките пеят, слънцето грее, изобщо мога песен да запея и аз да ви кажа, нямах търпение да се стопли и някак си да вървим към лятото, което винаги носи повече така надежда и топлинка. Но така или иначе, вече разбрахте, че днес ще разгледаме иск на майка срещу домоуправителя на входа, който по думите й малтретирал психично болния и син. Нека посрещнем ищцата Клара Вълковска. Здравейте, Клара. Здравейте. Добре дошли при нас. Спасибо. Заповядай тук. Сте ли се удобно на тази банка? Ищец Клара Вълковска от Плевен. Завела е иск срещу съсед. Спокойно, моля ви се, дишайте. Че нещо ми се струвате притеснена. Добре. Развълнувахте се и... Сълзи виждам в очите ви. Защо се разстроихте? Специално за сина ми. Кара. На колко години е сина ви? На 20, обаче Любара на 3 годишен. Той е с обреждане. С какво е? С обреждане. На 20. На 20, но каза, че е като 3 годишно дете. Той става агресивен, когато го нападат. Той е просто черната овца в квартала. За всяко едно нещо той е виновен. Давам ти няколко секунди да се опиташ поне малко, да се успокоиш, защото трябва да поканим и ответната страна в спора, която се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Георги Аргиров. Здравейте, адвокат Аргиров, заповядайте. Благодаря ви. Ответник Костадин Георгиев. Не се явява. Представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Добре дошли на вас, адвокат Гиров. Познаваме се. Вие може би чухте малко от това, което си говорихме с Клара. Малко преди да ви поканим. Всъщност става въпрос за... Сега бих казала дете, но всъщност това е един млад мъж, който, за съжаление, е с болест. Психиатрично заболяване, най-вероятно. И всъщност не знам, може ли да ни кажеш, той така ли се роди? Не, направиха му пункция за менингит на 3-месечна възраст. Била с възпалена на ухо, те му правят пункция, оттам започва да изоставя. Вау! Снежка прави така, тя е медицински. Той си се роди нормално, без проблеми, без... Всъщност той се ражда живо, здраво, момченце? Да, дори и в родилното 10 дена никой нищо не ми каза. А защо му правиха тази пункция или какво казваш? Еми имаха съмнения за менингит, а той е бил с възпалено ухо. А, не. Възможно ли е това? На 3 месеца бебе беше. На 3 месеца? На 3 месеца бебе. Не знам какво да кажа. И всъщност от тогава той започна да развива... Ами да, 20 години аз се боря. Всъщност, какво се случи след като направиха тази пункция? Увреждане настъпи? Веднага ли казаха, че за съжаление детето... Ами още в родилното ми казаха, че може да не проходи, да не проговори никога. Но ми казват, значи аз раждам нормално, те ме задържат цели 10 дена. За жълтеница го обучвали и пътва. И един прекрасен момент се очертава, че те сме правили изследване без да ми кажат. Може би си мислили, че се откажа от него в родилното, което нямаше да се случи. Ама чакайте, след малко ще давам въпрос, защото сега стана малко... Да, просто все едно сме на пазара. Едно нещо само исках да го питам, но за секунда се разсеях.
Всъщност, той проходи. Той проходи на 4 годинки горница. Кога проговори? Там някъде, пак на същата възраст. Много късно проходи. Ходил ли е на училище въобще? Успяваше ли? Да, той в момента е последна година, понеже бъде с година назад от бръсниците си. И учи в помощ на училище Переславайков на Строгозия. В Плевен. Поздравления. Аз искам само това да кажа. И ако може да ти стисна ръка. Мерси. Защото мога само да предполагам какво е за теб като майка и за родителите да се грижат за болно дете. Уважаеми зрители, очаквам вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Там може да гласувате за една от страните по делото Исата Клара Вълковска или за Костадин Георгиев, който е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видим, разбира се, и ответната страна в спора. Бъркаше му в дупето на кучето и си ближеше пръста. Наистина ли? Да. Да. И синът ми го гледа и казва, мамо, ела. А кучето как реагира? Ми то мъничко, пинчер. Здравейте, отново продължава излъчването на Съдебен спор. Ищцата Клара Вълковска е завела иск срещу домоуправителя на входа, който малтретирал психично болния и син. Ответникът Костадин Георгиев се представлява от служебно назначеният адвокат Георги Агиров, който оспорва иска. Костадин, заедно с други съседи, заявиха, че синът на Клара тормози всички. Хвърлил буклуци, набил възрастна жена, самозадоволявал се на улицата и извършил посегателство спрямо куче. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов и операторът Радослав Георгиев. Господин Костадин Георгиев. Да. Здравейте, Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза вашата съседка Клара Вълковска. Тя твърди, че малтретирате системно нейния 20 годишен син, който има психични проблеми. Правите ли го? Не. Защо го твърдите? Защото го знам и съм го виждала лично. Какво се изразява този системен тормоз? Какво прави вашия съсед? Удри му или шамари, догима го е удрил с вестник в главата. Постоянно го заплашваш по стъпалата. Няма, тук има... Мога стените горе си го блъскал и си го бил. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Да, знам, че отричаш. За блъскани. Правил съм единствено само забележки. Тя твърди, че неоснователно сте упрекнали момчето, че къса некролозите на вашата покойна съпруга. Кое е неоснователно? Аз имам снимков материал, който съм го подал в съда за тази работа. Какво установява тези снимки? Какво се вижда на тях? Ами, вижда се как са запалени, как са покъсани тук и са хвърлени на улицата. Кога се е случило? Ами, преди година, година и половина беше. Миналата година, тази зима. Направил ли го е сина ви? Ами, според мен не е. Предполагате или сте категорична? Направо съм сигурна. Кажете. Добре, айде да започнем. Сега не ме карай да викам пред Жоро Игнатов. Домофоните... Аз съм свикнал, викайте. Домофоните са строшени, Николай е виновен. Дайте да ги видим, бе. Дайте да влезем във входа, бе. Дайте да влезем във входа да видите какво чудо и сам. Заплашвали ме с убийство. Заплашвали, че не изгориш през петия етаж багажа и нас. Ама молите се. Кой ви заплашвал, бе? Кой ви заплашвал? Ма ти добре ли си? Ма ние сме подали тук, дайте да... На общите събрания от 3-4 години се гласува да напуснете тук, защото... Искате ли, господин Георгиев, да отговаряте на всяко от претенциите? Синът ти чупил ли е домофоните? Ми заради него и той, виждате ли? Дайте да влезем във входа да видите на какво го е направил, като великденско яйце. Като великденско... Също така, неоснователно по думите на Клара сте упрекнали сина й, че е запалил пощенските кутии. Милате да видите, те преди 2 години щехме да изгорим тука. Я погледни тука. Бяха запалени и целият пост... Аз не виждам следи от пожар, виждам изкъртени вратички. Тези действия не всички са негови, но той е единственият човек, който тук целият вход реве, защото имам и горе хвърля харти, хвърля по отпадъци, хвърля фекали на съседката отдолу на климатика.
Всичко това е за... Защото е хулиган или защото има психични проблеми? Той протестира срещу може да се бие. Той не... протестира. Това се е жив протест от негова страна, за да си отмъсти на вас. Да разбирам ли, че тогава ги е свършил тези неприлични неща? Тук ние пак изчистихме. Тук я погледнете какъв втори тук. Чупи прозорица, трябваше за наша сметка да сменяме стъклата. Не го чупи умишлено. Той се опита да го затвори. И прозорица беше пукнат и се струши. Някого беше нарязал. Всичка сила ще се счупи. Ако го беше нарязал, ти пак се качи и го шамароса, нали? В мое присъствие. Ударил ли сте момчето? Няма такова нещо, бе. Те могат кажат всичко, бе. Нека да... Догилма притискали го с вестника в главата, когато беше с конците в главата. Кога? Кога? Ето, аз казах ли, че той ще отрича? Има ли смисъл да му задавам въпроси? Не, вижте неща... Какво видяхте? На какво станахте свидетел, госпожо Вълковска? Господин Георгиев налага със съвестник вашия син. Да, бе, там... Правихте ли такъв преглед на печата? На кое? Преглед на печата с вестник по главата правихте ли на момчето? Няма такова нещо, бе. Нека да докажат, бе. Те могат да кажат всичко, бе. Защо водиш постоянно дела срещу нас? Значи, защото вие първо живеете незаконно тук. Така. Аз имам по вас. Това интересува ли ви? А ти знаеш. На какво основание живеят, при положение, че вие сте домоуправител? 7 години тук живеят като на пансион, бе. Не са дали една стотинка за разходи, нито пък този, дето ги е пуснал в жилището. Аз имам пълномощно от собственичката, която живее в София. Аз не съм се самонастанила. Аз съм влязла с нейно знание. В този апартамент нямате никакъв документ за тази работа, че живеете в 13-ти апартамент. Имам адрес на регистрация. Имате адрес на регистрация в 12-ти апартамент и нямате никакъв договор тук. Плащате ли режийни? Без никакъв... Какво? Режийни, консумативи, плащате ли ток, вода, чистачка? Не. Защо? Еми, защото така значи хазайна не иска сключи договор с нас. Дадохме един път 30 лева, имаше събрание, викам да ми вземеш, викам чип и да ми платиш, викам за стълбиш и чистачка. Но казахте така, стана. От кога е така? От кога не плащате? 4-5 години сме вече тук. Тук от 6 години, 7 не са платили една стотинка. Хуара ми казва, че вие не се харесвате с нейния хазайн и една вечер с бухалка сте блъскали както по вратата на хазайна, така и по тяхната врата. Няма такова нещо. Аз викам полиция. Аз ви казах полиция, точно в този момент тича по моята врата и на Любо на вратата. Знаете ли кога е чукано по вратата ви? Когато намерихме некролозите тук и когато... Когато вашия син беше напълнил патроните тук и... Какво? Какво е напълни патроните? Патрона не може да се отворят хората, бе. Патрона не може да се отворят. Възможно ли вие да сте видели, че той е осквернил памета на съпругата ви, да сте се афектирал и да сте отишли да им търсите сметка? Защото съвпадат събитията. Казахте, когато сте видели скъсаните некролози, тогава се е блъскал по вратата. Кой е блъскал по вратата? Свети Петър ли? Тук имаше некролог и лати да видите къде е лечи, че го е запалял само. Лати да видите. Тук лечи, където е запален. Виждате ли? Тук беше некролога. То лечи още тук, където е запален. Той има и снимко материал за тази работа. Сега, не съм експерт, но това може да бъде боя. Има снимков материал. Колко дела губиш ти срещу моя син, да го вкараш в психиатрично заведение? Той да не е играчка, да ви не е материал нещо. Аз не ги губя. Домоуправителят няма правен интерес да води подобно дело. За поставане под запрещение за принудително лечение трябва да се сезира прокуратурата или някой от близките, какъвто той не е. Вие сте много запознат с житието на Клара и на нейния син, който към настоящия момент е задържан за блудство. Нещо по този сигнал, знаете ли? Блудство 14 годишна. Като той муха не може да удариш и изнасили момиче. Вие как го мислите това? Възможно. Не. Кое е възможно? Това нещо не мога да го докажа. Аз обаче мога да ви кажа, че той излиза тук пред хода. Пред хода сваля си панталоните. Прави си разни... Чики-рики. Да. Той си го прави на себе си. Той не е посегнал. Какво означава прави си на себе си? Но не си го прави под завивките, а на обществено място. Да разбирам ли, че го приемате за нормално? Защото има един друг от улицата и тъй като се съберат двамата и он го кара да прави глупости и той... Ме е тука? Затова не мога да гарантирам. Да извикам комшийката тук, отваря вратата и той насреща се прави, дето викате вие, чики-рики и си свалил панталоните. Чистачката ми напусна входа, знаете ли защо? Защото тя чисти и той след нея хвърга буклуци и иска да я бутне. Другата съседка над мене, дето живее,
Той я среща в хода и вика, ей, слушай, кой ще ви оправям всичките тук, нали? Вика, ей, най-после има, вика, мъж в този вход. Сексуално ще ги оправя? Да, сваля сега, ще вика, искаш ли да те оправя? Е, тук, как да се реагира? Значи, ето откъде идват думите, задържате сина ми. Но той има хора, ето откъде идват, сам си признаваш, сам си признаваш, ето за какво е задържан сина ми. Какво? Аз не съм го задържал. Някой от хода, ето. Госпожо Вълковска, не знам кой се е обаждал. Тези факти до сега бяха ли стигнали до вашето знание? Тя го знае това нещо. Това е много притеснително. Тя го знае, бе, колко пъти... Сега отрича. Колко пъти сме правили на нея забележка, бе. Тя вика, гледай се работа, в този ход всички сте ненормални. Всички сте... Душмани сме били, кълнеш ме тук, че ще ме пратиш при жена ми, Бог да я прости. Може ли такова нещо? Имате ли такива намерения? Вие да приемам ли мълчанието ви като знак на съгласие? Ама аз вече не мога да му опровергая на него, аз и знаех, че той ще почне да говори така. Госпожо Вълковска, посилите ли вие да се грижите за болния си син? Аз си го гледам. 20 години, кой го гледа? Той? Може би момчето наистина има нужда от специализирана помощ. Ей го, сега трябва да пие лекарство, май в Ловеч. Как да му изпишат направление, как да му взема лекарство? Той в Ловеч не е оставен на произвола на съдбата. Не, той не е в клиниката, той е задържан като... Нормален осъден. Да кажем като следствен. Не знам. Вие като домоуправител смятате ли, че тук съседите ще бъдете по-спокойни, включително и вие, ако Клара и синът ти Николай напуснат апартамента? Разбира се. И съседите, и от съседния вход, и от съседния вход зад нас, дето е другите входови, даже цялата кооперация, просто ще... Това нощно време, че не е моя син. Кой? Таня под мене. Ти знаеш ли колко пъти до 3:30 сутрин музики, крещение на сина и? Няма такова. Как да не? Аз го чувам с ушите, как да няма такова? Съжалявам, че не съм викнала полицията. Нищо не сте викали? Ми да сте викнали полиция, бе. Щом има човек, който нарушава, знаете правата. Не мога да се... Аз съм най-големия потърпевш. Е, да, върху нея климатик един път беше... Вие сте съседка? Да, съм от... Аз по тях живея. Вие ли сте шумната съседка? Шумната. Това ли е шумната съседка? 3:30 сутрин колко пъти бузите музиките и викате? Ето. Не е срам, жена? Както не е срам да прикажеш? Ние вместо ние да викаме, ти викаш телевизия, не та ли е срам? Може ли да се качим догоре да видите какво е направил сина й? Покажете ни. Да, заповядайте. Заповядайте. По цял ден стои сам. Пали огън, запали ми климатика. Изпражнения хвърля върху климатика. Заповядайте. Голяма кочина е тук, както би се изразил оператора ни Радослав. Вашия син ли я сътвори? Това го знам, да. Съжалявам, че нямаш как да излезе, защото го изчиста. Но даже аз съм му съкарала за това нещо. Осъзнавате ли наистина, че съседите ви търпят вреди? Съгласна съм. Освен това са притеснени. Ама те не го нападат. Те не го нападат, но той специално много пъти му е правил забележки. Обижда го, гони го с бухалки и така нататък. Абе, какви бухалки? Що говориш глупости? И всички, че с бухалки ма що говориш? Ти видя ли? Ма ти видя ли с какво е чукано на вратите ви? Видяхте ли? Та говорите така. Не, просто му казвам. Докажете го. Тук има ли поражение от сина на Клара? Ето бе. Ето щупено яйце, дето са го гонили децата, дето ги псува по улицата. И запръшката е на стената. Погледнете тук какво чудо е. Гледай. Дайте да се качим нагоре, да видите. Гледайте. Продължаваме с пораженията. Ето, нали, трябва да правим сега освежаване заради еди кой. Напира ви нещо да кажете по темата, заповядайте. Добър ден, аз съм братовчетка. Нали? Здравейте. Много е агресивен. Много... Синът на Клара. Точно така. Николай, обижда всичките деца. Аз се страхувам моя син да го пусна с колелото. Дава ли ви конкретен повод да се страхувате? Да. Да, имаше... Какво е направил? Ученце. И как да го обясня сега? Малко е не... Директно. Бъркаше му в дупето на кучето и си ближеше пръста. Наистина ли? Да. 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 И синът ми го гледа и казва, мамо, ела. А кучето как реагира? Ми то мъничко, пинчер. Не знам, там ли е, нямам идея.
Шокиран съм. Затова не знам. Не мога. Вие последне научавате всичките действия на сина ви. Детето ми е онлайн на училище. Излизам, защото наистина Николай просто не може квартала да се справи с него. То не са биха деца, то не са чупиха колела. Какво правим? Не знам, но повечето бият него. И той започва да псува на мен. Аз през прозореца ги... Пикай в тунела. В тунела кой сре, пикай? Не искам да повишавам тон. Виждали ли сте го? Да, да, да. Така, а бабата с този... Как беше този другия лудия? Какво баба? Извинявам се за израз. Прощавайте. Той е по-удар. Така, удариха ли една баба или Хайман или не? Йоан. Моя да. Наиден слуша Иван и изпълнява неговите нареждания. Хайман ли линейка, защото Дари се люшкаше на люлката и... Какво? Николай с Йоан. Удариха бабата, бабата падна. Тук си много грешка. Не съм грешка, аз бях там. Аз бях там. Ти си била там. Тоест момчето проявява и физическа агресия. Не. Николай беше при мене и имам свидетели деца дори. А колко месеца той стоя без твой контрол тук? Кажи ми. Колко? Във време къде е била майката? Къде беше ти? Кажи ми къде беше. Ясна, ясна работа, извинявай. Ама можеш ли това детето да го оставиш в произвола, да си пари, да си хвърля? Еми, всичко. Колко време момчето е живял без контрол от майката? Месеци нещо. Не се ли прибирахте вие през този дълъг период от време? Как ще не съм се прибирал всяка вечер? Вечерта през деня. Или президентът му община. Я вижте, какво става, вижте. Приемате ли гости? Покажете, моля ви, щетите по климатик. Ето вижте, за какво стана въпрос. Това се чисти всяка седмица. Аз го виждам, че той рови на гюма. Много пъти съм му давала полевчета по два рете. Защо рови? По този начин се прехранва или? Не знам. Не знам. Ето е майката, попитайте. Този ланго кар да рови да хвърлят бутулци и така нататък. И той после се скатава и за всичко излиза моя син виновен. Вие го биете. Вие го тормозите. Аз най-много... Лично аз съм била свидетел. Така ли? Ти чувала ли си? Вие постоянно го тормозите. Майката бие сина си. Да. И бащата. Бащата го би. Бащата го би, за да не го удара. Бащата, майката, вие сте семейство, трябва да си оправяте тези неща. А да ти кажа ли, че цел живот аз съм бащата и майката? Защо баща му сам е момент? Защо биете едно болно момче, Клара? Дава ли му редовно лекарствата? Не. Защото като се върна от където беше там на лечение, дойде малко по така добър. Добре, а сега като са го карали в Ловеч умишлено и не си пие лекарства. Защо вие измествате темата? Съседите ви упрекват, че вие проявявате физическо насилие, вие и бащата, спрямо психично болно момче. Шамаросо, когато се заслужава? Когато това ли е виновен, начина? Еми, когато е виновен, го удрям аз като не ме слуша. Но той като е болен, нали разбирате, че действията му са продиктувани от заболяването, а не от проклетието му шутия. Знаеш ли, че ако всички са тук в момента, хората са на работа, всички ще излезат не само от този вход, и от другия вход, целия квартал. Между другото, и в София... е имало, даже и в медиите имаше коментари и репортажи за подобни случаи на хора, които са с психически проблеми, които тормозят съседите и те са дигнали ръце и не знаят какво да направят. Така че, вие не сте единичен случай. Много неща се казаха в това видео. Ама много! А и ти самата си призна, че си го шамаросваш. Да, шамаросвам, когато си го заслужи, не го прибивам. Значи, нормален шамар. А баща му кога го бие? Баща му е малко по... Даже много пъти му викам по него да не го удря, да не го... Повече го бие, така ли? Малко... Тоест, да. Вие го биете с повод, той го бие и без повод, така ли да разбера? Има и такива моменти. Защо? С какво го удря? Как го удря? С ръка. Аз го шамаросвам, примерно, ако съм разбрала, че нещо е направило било ли нещо от този род, за да нямаме проблеми. И винаги ли е било така? В смисъл, винаги ли го е шамаросвал? Просто е така за... Не е винаги. А той как реагира, когато го ударите? Нормално. Мисълта ми не почва да избухва да...
Но те казват, да, после той си го изкарва на другите, може би. Не, не, много неща станаха ясно. Ай, агресията почва от идва от улицата. 10-годишни го бият, вие вярвате ли, че 10-годишни го бият? Вие проявявате ли агресия към деца от квартала, искам да попитам? Ай, не, проект път съм проявявала. Защо? С обиди. Еми, те в мое присъствие му викат Николай Лудия, ти си луд. Еми... И това са деца, и вие какво правите? Еми, за да не ги шамаросам аз. Какво правиш? Предпочитам да ги обида. Как ги обиждаш? Аз минах на тия, ама ще ми простиш. Как ги обиждаш? Няма значение, сега си не разминя удобно. Има значение. Кажи, кажи. Ми, на идиоти и на... Може би трябва ти да го специализирам осъведение. Тоест обиждаш ги? Е, не обиждам ги, да. Признавам се. Добре да е, ма... Много сложно. Кажете няколко изречения, защото трябва да започна. Искам да питам, редовно ли си пия лекарствата? Не. Не. Ами той редовно си ги пише, но в момента е след Стенара Слович без да е виновен. Това го разбрахте. Да. Той явно не ги е пил. След това, вие социален асистент ли сте му? Не. Той е без право на чужда помощ. Защо? Еми, защото ме отнете на 16 годишна възраст, попитайте. Социално. Вие не е вярно. Така. Не е вярно не е това вярно нещо, което вие ми го говорите. Ето ви документи. Защото не ми показвайте документи, защото психично болните хора се държат под наблюдение от психиатрична клиника. Те са диспансеризирани. Той е опасен за околните, опасен за себе си. И не ми ги говорете тези неща. Така, мисля, че това е... Той е много кротък, когато се държат. Това е много добра реплика. Трябва да слушам, обрене, кажи, ти няма да имаме време. Вие не можете да се справите с това момче, а той ще става по-опасен. Аз съм живяла срещу Боровицата, там живее градина, ексибиционисти, щъкат, малки деца има. Разбрахме, така. Но говорим и за документи вече. И явно има много неща, които могат да станат ясни и в същинският съдебен процес. Всички да станат. Влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Пълна тишина. Пълна тишина в залата. Добър ден, госпожо Гладович. Здравейте, уважаемо жури. Искам да запазите спокойствие и да гласувате по съвест. Откривам съдебното заседание. Сядайте. Делото е гражданско. Гражданско между съседи с усложнени отношения, взаимни упреци за отклонение от общеприето поведение. Може ли да се каже така, госпожо Вълковска? Да. Адвокат Аргиров, да се даде ли ход на делото? Да се даде ход на делото. Да огледаме ли, госпожо Вълковска? Да гледаме ли делото? Да, да. Съдът определи дава ход на делото и пристъпваме към изясняване на фактическата обстановка. Искам само с по едно изречение, госпожо Вълковска, на мен да ми кажете, да ми уточните, кои от оплакванията поддържате? Първо, към вас лично. Кои са неправомерните действия от страна на Костадин Георгиев лично към вас, а след това ще ми кажете и към вашия син Николай? На мен ми действа психически, на сина психически и физически. Как? С думи, с действия? И с думи, и с действия. Сина ви Николай поставен ли е под запрещение? Ограничено, пълно запрещение? Не, има ли такива? В момента е задържан след Стенара Слович. Защо? Защо е задържан? Ами обвиняват го в блудство 14 годишно, което малко ме съмнява. Да го е извършил. Какво предявявате от името на Костадин? Пардон. От името на сина ви Николай против Костадин. Какво? Какво точно се оплаквате от него и той въобще знае ли, че сега сте тук, в съдебната зала? А кой да ли знае дали съм тук? Сина ви Николай. Ми, няма откъде да знае. Айде пак да ми кажете, какво му е направил Костадин? Ми, откакто сме там, постоянно стават били в хода, дори да не е виновен, той излиза потърпевш. Удря му шамари, той идва, оплаква ми се, аз излизам се саморазпрям, той казва, че не е вярно, както и на видеото се вижда. Това, което прозвучава в видеото. Ми да, и по време това на... истина ли, което казват и съседите? Оставете Костадин, неговите реплики, аз ще ги ценя, и неговия защитник. До някъде може да има нещо вярно, но това за жената, която се коментираше, че е била блъсната, сина ми беше при мен, той просто не може да удари човек. Сега се обърнете надясно. Адвокат Аргиров защитава
Костадин. Колега Аргиров, допускам ви един уточняващ въпрос. Смело. Сина ви, окончателно, признат ли е за психично болен, който да е със статут под пълно запрещение? Не. Или под ограничено запрещение? Не. Искам да ми отговорите конкретно на въпроса. Аз отговарям, че не. Тя каза не. Аз съм сина биологична, майка и си го гледам 20 години. Госпожо Вълковска, преди малко споменахте, че имате медицински документи. Ако имате такива, дайте ги на пристава, той да ми ги даде на мен, за да ги погледна и аз, и адвокат Аргиров. Документи за делата, които са водени срещу нас за сина. Адвокат Аргиров, говорим за предявени искове, говорим за предявени искове от отсъстващ пълнолетен син, който не е поставен под запрещение. След малко ще ви дам да погледнете и тези доказателства, а искам вие във връзка с тези предявени искове за непозволено увреждане да вземете становище по допустимост, становище по основателност на исковете. Значи, исковете, които са от лицето Николай, от името на лицето Николай, категорично ги считам за недопустими и неоснователни в настоящото дело. Имате ли доказателствени искания? Значи, първото доказателствено искане е съда да провери колко пъти майката на лицето Николай се обръщала към органите на МВР. За какво е това? Какво целите да докажем с това обращение към полицията? За да докажи претендирането на неправомерно поведение от страна на домоуправителя на блока, към когото е упрекнат за неправомерни действия спрямо сина й. На второ място, също апелирам към съда да провери сигнали, които са дадени от името на домоуправителя и от името на живущите в процесния блок спрямо лицето Николай и спрямо майка му. Сега, защото съда трябва да вземе под внимание, както е казано в римското право, да се изслушват и двете страни и да се видят и от едната страна нещата, и от другата. Адвокат Аргиров, след малко ще се произнеса и по вашите искания, преди това по писмените доказателства. Госпожа Вълковска ни представя решение от 2019 година, с което е отказано настаняване на сина и в психиатрично заведение по искане на районна прокуратура Плевен. И са разпитвани 10 свидетели, 9 единия, от които е, разбира се, лекар. Така, имаме и представено експертно решение на името на нейния син Николай Вълковски. Има и епикриза. Сега ще помоля пристава да ви ги даде. Искам да ги оставите при вас, докато ги разглеждате. Аз имам само един въпрос преди да пристав, дайте ги на адвокат Аргиров. Благодаря. Госпожо Вълковска, при условие, че вашия син даже и не знае, че сте тука, на какво да осъдим? Какъв е вашия иск срещу Костадин Георгиев, вашия домоуправител? За пари ли го съдим? Нещо ограничителна заповед, просто да не ни доприлежава, да не ни заплашва и така нататък. Ограничителна заповед искат? С бухалка е тичал по време на COVID. Просто и след 12 часа през нощта това е престъпление. Разбрах. Адвокат Аргиров, какво се случва с доказателствата? Значи, като мое наблюдение, понеже гледам и наказателни дела също, от това, което виждам в случая като освидетелстване, състоянието му не е до такава степен, психичното му състояние тежко, че наистина така, да не може има лека да ръководи постъпките. Така, това опитвам, е лека степен. Опитвам се да съхраняваме личните данни по здравния статус на Николай и затова съвсем житейски се опитваме да кажем, че... Житейски, това е лице, което има нужда от помощ, но... Адвокат Аргиров, съдът определи, приема представените от госпожа Вълковска съдебни и медицински документи. Да. Давайте. Така, значи като мое мнение, става въпрос за лице, което не може да осъществява абстрактни действия с определена изключително голяма точност, но действия, свързани с просто извършване, може да осъществява както и престъпления,
които са на просто извършване като основа. Давам нагледен пример. След малко ще ви дам думата по същество. Добре. Думата по същество. Okay. Може и пример да ми дадете. Госпожо Вълковска, на какво да осъдим Костадин Георгиев? Ограничителна заповед? Парично обезщетение не предявявате? Не. Това ли да бъде моето решение? Да, просто искам да престане да се занимава с семейството ми. Разбрах ви. Сега ще чуете... Не съм се самонастанила, това е най-важното. Както той го казва в ефира. Разбрах. Сега ще чуете пледоарията на адвокат Аргиров. В ход по същество минахме. Да. Давайте. Така, значи, ще допълня. На просто извършване, това са неща, примерно да удари някой, да блъсне, да щупи нещо. Тези неща разбира какво означават. Единствено, не може на сложно извършване да направи, примерно, измама с дебитна карта или компютърно престъпление, което може да го извърши като хакер. Нарушено му е абстрактното мислене. Но на проста основа може да извърши деяния, деянията в които е опрекнат за поведение спрямо съседи, за непристойни действия, свързани с развратно поведение, казано в най-прости думи, напълно следва да си носи както и отговорността за блудството, което в момента е задържан, и напълно редно и законово той си е задържан в следствения арест, напълно основателно, изхождайки от факта, че в Ловешкия затвор е и психиатрична болница, в която се лекуват всички психично болни, затворите на цяла България, които са 13 на брой, и след като той е задържан като редови заподозрян в престъпление, означава, че той е бил прегледан. Установено е, че може да пребивава в следствените арести. Последно изречение. И респективно, последно изречение. Съвсем заслужено следва да си понесе наказанието, за което е задържан блудство. Ако в случай се докаже, че е виновен. И второ, давайте считам, че... Давайте по същество, последното изречение. По отношение оставете на... го блудството. Така. Няма основание в жалбата срещу домоуправителя и съседите в блок. Считам, че действията са им напълно правомерни. И няма доказано противоправно действие от тяхна страна. Оттеглям се да напиша съдебното решение. Всички да станат. Адвокат Аргиров, искам наистина да ви поздравя. За това, което казахте, за начина, по който го обяснихте, за това къде е сина и в момента, какво вие правите като извод от доказателствата, че успокоявате се пак и нас хората, че той със сигурност е бил прегледан, защото вие подозирате, че всичко е било спазено и никой не е нарушил правата му. А оттам нататък, разбира се, те първо ще се доказва. Сега искам и вие да се включите. Така че давайте! Според мен, аз най-напред симпатизирах на дамата и бях сигурна, че тя е права. Може ли на микрофона да говориш, Нели? Казвам, най-напред си помислих, че дамата ще е права и ще я подкрепа изцяло. Но според мен в това момче има наслоено, освен болестта, и лошото възпитание от майката. Според мен първо на майката трябва така в канони да се движи. Не може да не се плаща наем в хода, в който живее. Не може да се отнася така грубо така, с хората. Разбрах. Между другото, Галина, искаш ли да взимаш микрофона и ти да помагаш, ако по някакъв начин става по-бързо? Искам да кажа, че да правите никак добра услуга на никого, така като се нахвърляте срещу хората. Не може да всички да са виновни, а вие вашия син тормози, госпожо. Разберете. Ама не, оставаме на хвърляне. Аз искам да спра да го закача. Аз лично оставам как се нахвърляте срещу хора. За мен важното е вие как се нахвърляте срещу собственото си дете, а в момента сте дошла, че да го защитава. Те скатат срещу ги псува на майка и бяга. Вие го биете това дете, както и баща му. Не говорите нищо за баща му. Еми, повечето аз имам контакт с него. Да го защитават. Ама той самия баща го бие. В смисъл, те го бият в един момент. Може ли искам Теди да каже, защото тя и сина и са тук, а и в крайна сметка после и сина с Доминик искам да говоря. А знаете ли какво да чуете? Мамо, спаси ме. Мамо, спаси ме. Отлович, знаете ли какво е? Черва заедно с него. А я не обяснете какво е да го удариш, когато сте чула... Ама чакайте, чакай. Аз не съм да го Клара. Ама ти плачеш, че той вика спаси ме, а спаси ме, ама те не са... Ма, вие май го биете повече от другите. А 13 години не е така. Теди, може ли да ми кажеш на кого повярва? Микрофона към устата, моля те да държиш. Аз съм първо, как да кажа, аз не съм окей с това, че чух един негативизъм от всички
че това момче е много лошо. А в същото време, в един момент, то даже обществено... не видях това общество да застане на страна, че той наистина не е добре. Че не трябва да се държи човек... Тоест, ние не приемаме хората, които не са добре. Търсиме в тях лошото. Разбирате ли? Значи, е нещо се, казва, нещо не се счупва... Доминик, ти си син на... Нещо се счупва и той е виновен. Може ли да те го питам? Ти си по-горе-долу на неговите години. Чакай. Какво мислиш ти? Той може да ти бъде приятел. Чакайте малко, само секунда. Не, че трябва да ти е приятел, не ме разбери. Но ти как се чувстваш в една такава ситуация? Един млад човек като теб бива обвиняван във всичко, че хвърля, чупи, там пречи, дразни. Значи като цяло аз мисля, че както и адвоката каза, момчето наистина има някакви психически заболявания. То е ясно. Ти би ли му помогнал? Аз, ако съм, разбира се, защото това малко и много е граждански дълг, всеки да помага на другия. И аз мисля, че в една такава държава, която е България, липсва така. Най-малкото бих се обърнал към правилните институции, които да се вземат със случая. Защото абсолютно, добре, защото виждате, в момента няма в България да липсва... В крайна сметка сме абсолютно разделени на две мнения. Да. В момента в България... Значи според вас трябва да му се помогне, трябва да се види проблема абсолютно. И да се потърси решението. Абсолютно. А не просто да се навира в очите на другите. Добре, имате още една минута да гласувате на страницата Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото Ицата Клара Вълковска или Костадин Георгиев, който е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 0886363444. На адрес град София 1592, булевард Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл spor@ntv.bg. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко. Останете с нас. Ама не, ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли съседът малтретира сина ми. Това твърди ищцата Клара Вълковска. Ответникът Костадин Георгиев се представлява от служебно назначеният адвокат Георги Аргиров. Може ли пристав Найденов да ви помоля да съберете сега моралния вод? Сега, ние се разделихме на две групи. Макар че аз и по време на рекламите говорих с адвокат Аргиров, той казва, че лека е психическата форма на увреждане или как да кажа, усинави и той действително разбира какво върши. Ти смяташ ли, че той действително може би тормози там съседите, хората, които живеят? Ама той това, дето го е боядисвал, примерно, дето е хвърлял буклуците. Той не може да се бие. Разбира, това го прави като вид протест срещу тях, за да престанат. Ама протест или не протест, то пак е нещо, което навлиза в територията на другите хора и ги дразни и им пречи. Може ли да видим вота? Найденов? Може ли да ги изборим, защото мисля, че повечето са на страната на ответника, доколкото разбирам. Така ли е? Можем ли да ги преброим, за да сме абсолютно сигурни? Така е, да. Повечето. Сега ще видим и как са гласували нашите зрители във Фейсбук, но само да го питам, защо според вас, Аргиров, повечето са на страната на ответника? Значи, според мене, считам, че домоуправител е един много сериозен, много стабилен мъж. Който... И се опитва да спазва ред някакъв... И който се опитва да има ред, морал и дисциплина. Разбрах. Нека да чуем съдебното решение. Което респективно не злоупотребява по никакъв начин нито на закона, да, нито на добрите нрави. Да. Всички да станат. Влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Пълна тишина в залата. Съдебно решение. По делото на Клара Маринова, по делото на Клара Вълковска, заведено лично и от името на сина й, против Костадин Георгиев, съдът намира следното. Страните са съседи с влошени лични отношения. Истата се оплаква от посегателства срещу жилището и срещу сина й от страна на Георгиев. Ответникът чрез служебен защитник адвокат Аргиров оспори исковете като неоснователни, респективно като недопустими. Съгласно член 26 от ГПК, страни по граждански дела са лицата, от чието име и срещу които се води делото. Освен в предвидените от закона случаи, никой не може да предявява от свое име чужди права пред съд. По отношение на личните посегателства между Вълковска и Георгиев, съдът припомня, че освен да се посочи извършител, необходимо да се докажат неправомерни действия, вина и резултат, които да са пряка и непосредствена последица от деянията. По делото не бяха разпитвани свидетели, представиха се писмени доказателства. Воден от изложеното, съдът определи
прекратява производството в частта за Николай Вълковски. Недопустимо е Клара Вълковска да упражнява чужди права пред съд. Второ, изпраща сигнал до районна прокуратура Плевен по член 89 от наказателния кодекс за прилагане на медицински мерки за Николай Вълковски. Трето, отхвърля като недоказан иска на Клара Вълковска против Костадин Георгиев за вреди от непозволено увреждане. Закривам съдебното заседание. Искам само да те попитам едно, Клара. Ако трябва да се изнесете от това жилище, вие имате ли къде да живеете? Не ми минути нямаме. А пе ни си и плащаме. Добре, все пак нека да хората, които ни слушат, ни чуват. Има хора, които може би имат нужда от държавата, която в дадени моменти да им помага, ако разбира се това се докаже, тяхната нужда. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд. Хубава неделя с програмата на Нова телевизия. Благодаря ви, адвокат Аргиров. Внесохте изключителна светлина и яснота в този процес. Радвам се, че съм бил полезен и благодаря за шанса, който ми предоставихте.